Противоборството между евроскептици и убедените от ползите на Европейския съюз за България не спира дори и днес. За разлика от много други държави и у нас, все още хората спорят какви са ползите от членството ни. И може би това е една от причините малко хора у нас да виждат смисъл за гласуването за наши представители в Европейския парламент. Дали е така, ще видим в края на деня, когато ще са ясни поне някаква част от резултатите на социологическите агенции, а вероятно и утре и от избирателната комисия. По темата за евровота, българското представителство и какво очакваме от евроинституциите, доколко разбираме изобщо работата в България, на всичко това, което се случва в Брюксел и в Страсбург. Говорим тази вечер с Любов Панайотова и с Иван Стойнев. Здравейте! Добре дошли на вас! Сега, чудя се дали този разговор да започнем с темата за важността на евроизборите или да поговорим първо за това всъщност даваме ли си сметка в България, като слагаме евровота на втори план, губим ли повече или инвестирайки в изборите за национален парламент, казваме, че това, което се случва извън България, не е толкова далечно, че по-важно тук нашата черга да си оправим. Грешна ли е тази представа? Естествено, че е грешна. Естествено, че е грешно. Това значи, че не разбираме важността на 5 години един път да се отида в единствената институция, която се избира с вот на гражданите на всички страни от Европейския съюз. И това е много важно. Отделно не разбираме за какво става въпрос, какъв е дебата, дискусиите, какво зависи от парламента или го разбираме много грешно, защото много от партиите, които се явиха и имат желание да отидат в Европейския парламент, заблуждават буквално своите избиратели, че могат да направят неща, за които парламента не отговаря. Което означава, че провеждайки по този начин кампанията, тя не само не е реална, ами буквално подвеждаща. Да. И представяйки по този начин работата на европейските институции, какво? Казваме на хората, че всъщност там се случват някакви чудеса, които изобщо не се случват. Това още един фактор ли е да откажем тук нашите сънародници да гласуват за Европарламент? Аз не видях един смислен дебат по европейски теми от потенциалните кандидати за Европарламента. Тук говоря на българска почва, защото слушах много чуждестранни такива, които бяха много интересни. И наистина имаше сблъсък на идеи и на различни концепции по политики. Не знам къде да търсиме проблема, може би и при вас, медиите. Защото вие обичате да задавате един въпрос. Какво ще направите за България, като отидете в Европейски парламент? Не, това е смисъл. Косвено е България. В Европейския парламент ти отиваш да работиш за Европа. Ние сме европейци. Ето това българите, имам чувството, че им е трудно да разберат, да осъзнаят, че ние сме пълноценни европейци. И може би наистина, понеже се провеждат за първи път избори две в едно, проблематиката, която е вътрешнополитическа и важна, много важна за страната и изпоява и другите въпроси остават малко на по-заден. Дали обаче не толкова доброто познаване на работата на европейските институции тук в България е фактор да видим толкова слабо заинтересован избирател по отношение на това, което се случва в Брюксел. Сега, колко ще гласуват, ще видим. Но все пак факта, че еврокампанията остана на заден план, остана в сянката на кампанията за национален вод, какво ни говори? Всъщност, голяма част от причините са без съмнение свързани с това, че масовият българин не познава. Той не знае точно как функционира Европейския съюз, какво зависи от Европейския съюз. И още едно нещо, което сме имали възможност и друг път да го казвам, много често българската политическа класа успява да си измие ръцете за непопулярни неща, които трябва да вземе или неща, които не са успели те да... Нали, ние обещахме, ама Брюксел ни даде. Всъщност, както каза и колегата Панайотова, това не е вярно. В смисъл, това е много превратно разбиране какво може да направи. Но удобно като за оправдание. Да, това е чудесно за оправдание и тогава, когато не се знае, не се популяризира какви са реалните измерения на интеграцията, много често може да се злоупотребява.
И когато няма масово говорене по този въпрос, се стига до това. Трябва ли някой да популяризира за нас какво работи Европейския съюз, как се случват нещата вътре в евроинституциите? Или ние, като отговорни граждани, които искаме да се развиваме, да живеем в модерно общество, някак си сами не трябва да понаучим тия неща. Този дебат се е водил в Европа още 70-те години, когато за първи път започва да се появява проблема на демократичния дефицит в западното общество. Това, което е съвременния подход на европейските институции, е резултатността. Тоест, европейските граждани да могат да усетят не как работят институциите, а резултатът от тяхната работа. По някой път, дори на моите студенти, е много трудно да обясня в детайли как работи една европейска институция, защото тя е много комплексен фактор и нейното функциониране е продукт на една много дълга еволюция, която изисква не само юридически, а и много други познания. Така че по-голямата част от нещата е да се види какви са резултатите. Възможността днес да пътуваме свободно, да пътуваме вътре в нашата държава по удобни пътища, брутният ни вътрешен продукт да расте непрекъснато в едни темпове, които иначе сами не бихме могли да постигнем. Ето това са резултатите от една Европа. Нали? В смисъл, това е видимостта на Европейския съюз, това е работата на европейските институции. Добре, да, след като виждаме тези блага, ето вече дори и въздушен Шенген, защо евронихилизма в България, сега има го и в други държави, но в България продължава да е в такова голямо количество. Защото много често тези резултати се представят като аз ги направих, но забравяме кой ни е дал помощта. В смисъл, когато се приватизират резултатите, постигнати от политиката, например от кохезионната политика, от селскостопанската политика или от която и да е другите големи, и се презентират като национално достижение, тогава българина не вижда смисъл от Европа, защото той казва, ето ние сме се справили чудесно. А когато има нещо негативно, ние го прехвърляме и казваме, ето Европа ни казва да направим това. Ако си спомняте, преди много години имаше един много силен дебат за ще ни забранят ракията. След това беше розовото масло ще стане токсично. Нали, с едни гръмки фрази, слогани започнаха да се насажда това усещане в българското общество за това, че Европа иска да премахне нашите основни ценности. Нали, не че ракията и розовото ни масло са ценностите, но това са най-нещата, които могат да се видят. И това е постепенно, това е непрекъснато. Да, обаче, нали, за да се обиждаме, когато за България се говори в ония разговор Европа на две скорости, как едните се движат по-бавно, как другите догонват, пък как ние все изоставаме, все нещо ни куца. Ми се иска сега да направим един паралел и да отидем към Естония, за да видим как една държава, бивша също така република, успява всъщност да промени доста от нещата и спор за машинно гласуване, има ли доверие, няма ли в технологиите, въобще не стои. Затова отиваме сега наживо към Естония, където да говорим всъщност за това, възможно ли е наистина тези политически процеси, които виждаме у нас в България и противоборството за това как да гласуваме, служат ли ни технологиите или те по-скоро са оръжие за манипулация. За всичко това ще говорим сега с Георги Занев, на когото казвам здравейте. Здравейте! Четох в последните дни, че много усилено в Естония върви дебата за все по-модерното използване на технологиите, за гласуване по отдалечен начин, кой през телефон, кой през друго устройство. Като човек, който живеете там и виждате тези процеси, живеете с тях и виждате какво се случва в България, как машини за гласуване са превърнати в принтери, всичко това, около което политиците спорят. Как ви изглежда тази разлика и вие сам как си обяснявате? В Естония хората вярват на политическия процес. Тоест, реално, ако има проблем, някой от политическите партии ще го сложи в своята платформа и този проблем ще се реши. По сравнение с България, още корупцията, все пак тя също влияе и на политическия процес. И като видите на кое място, че България е най-корумпираната страна в Европейския съюз, а Естония в тази класификация... Чуваме, да. А Естония е една от най-малко корумпираните страни.
И мисля, че основната разлика, България и Естония се освободиха горе-долу по едно и също време, но България имаше вече устояла бюрокрация. Бюрокрация, а в Естония трябваше да се строи всичко от нулата. И затова минаха по-рано на по-нови технологии. И електронното гласуване е докарало много повече млади хора в политически процес. Господин Занев, дали се чуваме добре или връзката е лоша, защото на мен ми се струва, че в момента не се чуваме? Аз да, се чувам. Може би сега е добре. Като говорите за ползването на електронните технологии, за доверието в институциите, как всъщност Естония успява да изгради този модел? Казвате, всичко започва от самото начало, от нулата. Но не е ли по някакъв начин и работата на политиците в основата на това да изградят доверие в тези, които ги избират? Да, точно така е. И политиците в Естония все пак са отнасили съвестно към своите обещания и по-голямата част от тях са се опитвали да ги изпълняват. Като следите процесите в Естония, каква е нагласата на хората, които гласуват сега за Европейски парламент с оглед на контекста на войната в Украйна и на останалите вече, може би, в миналото отношения с Русия? По сравнение с парламентарските избори, там участието е по-малко, но тази година бихме рекорд в източните провинции в Естония, където по-голям процент от хората гласуваха. Там са по-скоро руско говорящо население. Така че даже и те вярват в европейските институции, може би даже повече, отколкото в местната. Като говорите обаче и за доверието в институциите и за начина, по който се развива Естония, тук в България редовно по време на предизборна кампания виждаме използване на фалшиви новини, говори се за различен тип пропаганда, прокрадват се различни идеи, има заиграване с страховете на хората. Толкова доколкото Естония граничи с Русия, използва ли се по някакъв начин тази тема, отношенията между двете държави и в контекста на войната, за това по някакъв начин в естонските граждани също да бъде насаждано едно такова усещане за страх? Може би медийния пазар в Естония и България са много по-различни. България има повече частни медии и може би те са по-манипулативни, не знам. Но в Естония за пропаганда се използват по-скоро Facebook, такива много насочени реклами, които за голямата част от обществото остават даже неувидени. Благодаря ви много. Да, благодаря ви много за това участие. Георги Занев наживо от Естония с разказ за това как борбата с фалшивите новини, с пропагандата и общо взето желанието за това държавата да се развива дава резултатите, за които слушаме по отношение на развитието на тази държава. Връщаме се в студиото и госпожа Панайотова към вас. Ето, примера на Естония. Много пъти сме коментирали за това как дигитализацията, каза и господин Занев, от всичко от нулата, води до това, което е сега. Какво пречи в България да се случи същото? Той много хубаво каза и за бюрокрацията. Да, също защото, така. Да, те се изграждали от начало, така че това е един сериозен фактор. Но аз по-скоро исках да се върна на манипулацията и за липсата на търсене на отговорност на тези политици, кандидат-политици, които умишлено рушат доверието в изборния процес, спекулират на тема, че ще се случи нещо и подклаждат тези страхове на хората, че нищо не зависи от тях и вота ще бъде фалшифициран. И просто недоумявам защо вече поредни избори не се сезират компетентните органи и не се търси никаква отговорност на тези хора.
Което означава, че какво? Не само борбата с манипулацията, а опита да бъдат развенчавани всички тези митове и заиграването с страха на хората не ви изглежда като приоритет, над който трябва да се работи, за да бъде потиснато това ли? Ми, трябва много по-сериозна борба. Разбираме, че в Естония всъщност пропагандата и тъй наречените фалшиви новини циркулират в социалните медии или социалните мрежи. Не, че тук е по-различно. Тук да, но при нас имаме и определени съвсем твърдения, които минават и заминават на национален ефир, което е наистина просто недопустимо. И това по някакъв начин рефлектира в работата на депутатите на Народното събрание и на говоренето по отношение на това, когато приемаме някакво законодателство. Вие, доцент Стойнев, понеже и пряко наблюдавате работата не само на европейските институции, европейското законодателство и това в България, нали, правим толкова опити вече, не знам колко години тук говорим за съдебна реформа. Защо според вас това продължава толкова дълго у нас и синхронизирането с европейското законодателство и всичко това, което искаме толкова да модернизираме в правен аспект, се бави? Всъщност трябва да кажем първо, не синхронизиране с някаква конкретна разпоредба или с конкретен акт на Европейския съюз трябва да е нашата съдебна реформа. Напротив, това е ценност, принцип. Всъщност Европейският съюз е съюз основан на определени споделени ценности. Едната от които е правовата държава, нормалното функциониране на съдебната система, ефективен съдебен контрол, който да може да защитава всеки един граждан и да следи за това, например, държавата да не злоупотребява със своята власт, когато упражнява предоставените и правомощия. При нас това е за голямо затруднение, просто защото ние имаме все повече и повече опит, така да се нарече, съдът да бъде изтласкан от възможността да осъществява ефективен контрол върху тези процеси по упражняването на властта. Добре, но нали виждате сега дебата около промените в закона за съдебната власт, да, промените в Конституцията, съдийската независимост, реформата в прокуратурата, този толкова дълъг списък от неща, които коментираме, на къде отива? И всъщност, ако говорим за тази прословута съдебна реформа и промените в Конституцията, риска Конституционния съд да върне всичко в начална фаза, съвсем не е малък, нали така? Това е абсолютно реална възможност. Не може да предскажем на този етап какво. Смятам, че не в нейната цялост тази реформа ще бъде отменена от Конституционния съд, ако се стигне до подобно тълкуване на Конституцията. Но ако се върнем малко по-фундаментално, ще се върнем към това, което ни каза колегата Занев от Естония. Всъщност, това е отношението на гражданите към политическият процес. Не случайно у нас имаме желание, целенасочено, споделям това, което каза госпожа Панайотова, политиците да рушат доверието на гражданите в изборният процес. С каква цел? Много лесно, когато ти решиш да рушиш този процес, ти и кажеш всички са маскари, ти разчиташ на едно много тясно ядро от симпатизанти, което и рязко се увеличава. Ти много по-лесно можеш да създадеш клиентелизъм около себе си. Формирането на определени олигархични кръгове, които всъщност са частта на опората на властта. Това е основният процес. Пол Валери беше казал, че политиката е всъщност способността да възпреш хората да се интересуват от това, което ги засяга. Нали, не е наше решение, това е все пак отдавна, но ние имахме много дълго, не знам дали все още не съм минавал скоро оттам да видя, но на Кино Одеон на времето, когато отивах към гимназията ми, много често стоеше един надпис, ако изборите можеха да променят нещо, щяха да ги забранят. Тоест, ето това са симптомите. Това са симптомите на гражданското общество, на underground културата, как те възприемат и какво е отношението им към политиката и към политическото. Не може да очакваме това да се събуди отведнъж и няма как да се случи, още повече, когато непрекъснато, системно се налива отровата за недоверието в избирателния процес. Руши това, което казвате. Госпожо Панайотова, понеже говорим
С огромно очакване за пълното влизане на България в Шенген, за приемането на еврото, но особено темата Шенген е много чувствителна и тя по някакъв начин може би беше обвързана с промените в Конституцията, които променихме, и редица други неща, които от България се очакваха като стъпки. Сега обаче какво става? Ако Конституционният съд върне част от тези промени, които бяха обвързани с приемането, означава ли, че се прощаваме с сухопътния Шенген? Не дай Боже. Не, не, не бих казала така. Аз не виждам такава тясна връзка с конституционните промени и Шенген специално, освен върховенството на закона, разбира се, в целия му, така, цялата му глобалност. Но тук много по-важно е как ще бъде формирана новата комисия, според мен. О, също? Да, кой ще бъде комисар вътрешни работи, кой ще бъде председател на комисията. Затова са важни европейските избори. Не само за парламента и неговите правомощия, естествено, че са важни тези 17 души, които отиват, представляват страната и ти трябва да се гордееш с тях, а не да предизвикват конфузни ситуации, но и същевременно да разбираш, че тези хора ще изберат председателя на комисията. Те ще изслушат потенциалните еврокомисари. Съвместно с парламента ще се разговаря за портфейли. Не така, открито. Обаче ние очакваме сега да видим един много шарен и по съвсем различен начин вече разпределен Европарламент. Зависи кои ще, така, ще избуят, да кажем. И все още не се знае. Да ви кажа, много се изговори за нидерландските избори и видяхме, че социалистите спечелиха на Цимерманс. Валдърс остана втори. Тоест, едно се говори, друго излизат резултатите. Нека да видим. Видяхме катаклизма в Германия, mm-hmm. изхвърлени са от групата на идентичност. Там госпожа Мелони, се надяваме да вкара също доста депутати в консерваторите и реформистите. Ще видим как ще бъдат структурирани и как ще се формират семействата. Естествено, че след голямата група на Народната партия и социалистите, повече или с по-малки загуби, третия е много важен. Третия е много важен. Ако излезат тези идентичност... Да. И те за какво се стремат? Сега там имаше партии, които искаха да излизат от еврозоната. Сега виждаме, че никой... не само от еврозоната, да, и от еврозоната, но и от Европейския съюз. Сега вече виждаме, че никой не говори за това нещо, което е определен показател. Сега, дали пак ще се върнем на миграция, убежище и това ще бъде темата, която е, и ще се прекъснат или пък стимулират икономически политики, които са важни. Какво ще става с изкуствения интелект и дигиталността? Това за мен е едно предизвикателство. И тук България може много да навакса, защото ние имаме някакъв заложен потенциал от дори тоталитара. И да видим какъв ресор на еврокомисар също ще получим. Това също е ключово. Много е ключово, да. Да. Благодаря ви много за това участие.